Дълго чакане за това видео, въобще няма спор. 2 години минаха, откакто ви говорих за първи път за любимите ми стонър банди и днес продължавам с част 2. Ако не сте гледали първата част, скачайте там. Отново от топлата част на щатите, Калифорния, Ки, Трик и Клейтън през 2001 формират бандата Sasquatch. Бандата има цели 7 пълносвирещи албума, от които само 2 в оригиналния състав. През 2007 басистът им Клейтън е заменен от Джейсън Касанова. Влиянията в музиката на Sasquatch, както се чува, пък и те описват, са доста разпознаваеми, едни от които Black Sabbath, Corrosion of Conformity, Deliverance албума им и по-старичките неща на Soundgarden. В албумите им можеш да чуеш както 70-тарски рок, така и блуз, дори грънч, това цялото нещо облечено в един дебел метал звук и психоделичен контекст. Вокала е на заден план, обаче не е омазан, а китарите и баса са толкова енергични, че направо ти идеш да заподскачаш от първия риф. Препоръки какво да чуете? Със сигурност Chemical Lady и Destroyer, харесвам Maneuvers и едноимения им албум. Това, което не харесва, е последния албум, който е много по-паджиски, за мен не си заслужава. По-скоро обърнете внимание на по-старите неща, със сигурност няма как да сбъркате с класическите им албуми. Ако все пак ви харесва последния албум на Sasquatch, ще ви допадне може би и Moss Generator, а за по-старите неща препоръчвам, сигурно сте ги слушали, супер големи банди така в този стил и тази естетика Клъч и Фу Манчу, за които между другото ще си говорим може би в другата част. Нещо от нашия континент, Truck Fighters от Швеция, основани през 2001 година. Тук абсолютната класика, която ви препоръчвам да чуете, независимо дали си падате по този стил, е Gravity X. От 2006 година с разпознаваем Desert Rock звук с много фъз, тежки рифове и лепка в бас. По-новия им албум от 2016 е по-близо до някаква модерна лигава пост-рок слаш метал от калибъра на моно, ама не може да свирим и пишем скучни композиции хава. Определено е без характер и без заряда, който аз лично търся в този стил. Ако вече харесвате Caius, Dolls, A Thousand Mods, Fu Manchu, ще ви харесате Truck Fighters. Като препоръки може да чуете Desert Cruiser, Gangarissimo и Momento. Едни 4 момчета от Масачузетс основали една рок банда през 2006-та. Бандата е Elder, като до момента имат 5 пълносвирещи албума и в дискографията им може лесно да чуете влиянията на стонъра, прогресива, а в други дори и на doom metal-а. По влияние от Dope Smoker на Sleep, което е така един от по-класическите doom-аджийски, stone-аджийски албуми, считайки се за абсолютна класика, те създават едноимения си албум. Ако искате обаче да чуете по-класически стонърски звук, ви препоръчвам да си пуснете албума им от 2011-та Death Root Stirring. Ако ви се слушат пък песни, Gemini, едноимената Death Root Stirring и The End. Големците, бандата без нужда от представяне, с много лейбъли, много раздели, един така скандал около иконичен, истински влиятелен албум за този стил. Говоря за Sleep. Ако вече не сте слушали, препоръчвам да чуете Holy Mountain от 92-а. Може да ударите ухо и на Dope Smoker. Албумът, който лейбълът към този момент на Sleep отказва да издаде в формата, който бандата иска. Една композиция дълга повече от час, решават да разцепят релиза на няколко части, т.е. парчета, които да могат съответно да бъдат издадени. Бандата отрича този релиз и всъщност се разпада заради конфликта, като по-късно Dope Smoker е издаден от друг лейбъл, където вече съответно е във вида, в който бандата е искала да чуе албума. Другите им албуми също препоръчвам да уважиш с едно ухо поне, особено ако си падаш по-скоро думаджийската естетика. Ако ти се слуша още по-думаджийска версия на Sleep, може да си пуснеш сайт проекта на ритъм секцията на бандата, който се казва OM. От песните препоръчвам Holy Mountain, Dragon Out и темата на астронавта познайте. Още ни големци пак нямат нужда от представяне,
Electric Wizard с две от най-разпознаваемите корици в този жанр. Come My Fanatics от 97-ма и Dobtron от 2000-та година. 100% сте виждали поне една от тези корици някъде, ако си падате по Doom Metal, Stoner и такъв тип музика. Името на бандата идва от два трака на Black Sabbath, Electric Funeral и The Wizard и определено си личи и в музиката, която пишат. Бавни дебели рифове, дебел металски звук и вокали, които са потопени, така че да не ти пречат. Препоръчвам да чуеш Wizard in Black, Funeralopolis, Return Trip и Vinum Sabbati. Българската банда в това видео са Маяк, не е случайно. Истината е, че аз ги чух преди няколко години, още преди да излязат на сцена. Има го сладжа при тях, има така сериозен стонър, има много фъс. По-старите им неща и аз си ги наричам хитачките, защото има две така много разпознаваеми парчета. По-скоро следва той по-класическия звук, а в по-новите им неща имат малко така по-ембиент, по-строг неща. И двете са супер за мен, аз харесвам и двете естетики. Може междувременно да чуете в Amps on Air имат някакви неща, в Facebook страницата имат някакви видеа, така че да чуете и да, така да разберете за какъв звук става дума. Нямат вокал, което обаче според мен не е минус. Толкова от мен за тази седмица. Виждаме се другия четвъртък с ново видео.